Тотално унищожение с огромно забавление. От вас зависи дали ще построите великата китайска стена или ще останете с сламената къщичка на прасенцето и Гривко. Здравейте! Аз съм Любомир Стоянов от Evans Bakery, където организираме вашите незабравими събития. В тимбилдинг програмата ни Гневни пилета ви предизвикваме да построите два обекта. Устойчива стена и гигантска прашка от най-различни материали. И точно както в нашумялата игра ще трябва да съборите стената на вашите противници. Първите, които съборят стената на опонентите си, са победители. Разбира се, преди да стигнем до самата стрелба, има много задачи, от чието изпълнение зависи какви снаряди ще използвате. Те са малки, големи, леки и тежки. И колкото повече вариации имате, толкова по-големи шансове за успех ще натрупат. Тимбилдинг програмата Гневни пилета е подходяща за екипи от 30 до около 100 служители. В нея залагаме на сръчност, умения за решаване на проблеми, работа в екип, креативност и съревнователен дух. Програмата може да се реализира навсякъде в страната и чужбина. Подходяща и за офиси, в които има поне една зала тип Open Space с големина около 100 квадратни метра. Нека заедно да разрушим издигнатите стени. Разберете как да получите тимбилдинг програмата чрез сайта ни eventsbakery.bg. В него ще откриете още тимбилдинг програми за малки и големи екипи. До скоро!